които направихме, това бяха, направихме една информационна брошура. Описали какво представлява лидер, за какво става дума, по какъв начин може да се участва вътре и така. След това направихме във всяко от населените места по една общоселска среща, в която бяха поканени всички, които изявявани. На тия срещи разяснявахме заедно с експертите, които са външните по проекта, разяснявахме за какво става дума, какво е лидер, какво е счетена програмата за развитие на селските райони, какви възможности има, какво могат да се възползват хората в съдействието на Агенцията за социологически анализи София, АСА, се направи първото социологическо проучване, да се види за какво става дума. В момента една моментна снимка на общината да се направи, какви са потребности, какви са възможности, какви са изискванията и намеренията на хората. Една представителна такава извадка от 300 души. Направи на базата на нея и на анкетите, които се направиха по кметствата, се направи социално-икономически анализ на състоянието на общината. След това тия хора от оперативната група и местните лидери, които минаха обученията, бяха основните участници пък в 5-те форума, които предшестваха всъщност учредяването на местната инициативна група. Тия 5 форума бяха така направени, че имаше обособени 3 сектора от земеделски, неземеделски и неправителствен сектор и се обсъждаха от всяка гледна точка какви са силните и слабите страни на общината, за да могат да ги извадим, да може да се съобразяваме с тях, какви рискове могат да крият различните проблеми, които ги има в общината. И от тия форуми всъщност се извадиха тия неща, за да може да се стъпи на някаква база, след това, когато се подготвя стратегията, да се предвидят всички опасности, да се предвидят всички желания на хората отдолу нагоре, какви намерения имат да правят, за да може по-точно да се залагат вече параметрите на стратегията, говорим за финансови параметри и в другия аспект, по какви от мерките могат да се насочат, стратегия. Малко сме притеснени от това, че всичко не се случва много бавно. Значи ние до този момент сме подали 2 искания за възстановяване на суми и нито едното още не е разглеждано от Министерството на земеделието. Значи първото ни искане беше подадено на 28 март миналата година. Второто на 28 август миналата година. И до момента няма нищо. Благодарение на този проект, с който кандидатствах от отворено общество и те ни одобриха, ние всъщност първият транш, който ни преведаха по този който направих с тях, вече го одобриха го и ни преведаха втория транш. Фактически в момента продължаваме с парите, които ни помогна отворено общество. Ако не бяха ни помогнали те, просто не можеше да продължим нататък. Има хора от дърводобива, има от земеделски производители, има хора от бизнеса с заведенията и че сектора е доста разнообразен, който участва. До тук е добре, то така трябва и да бъде да се изследват всички проекти на всички нужди, да кажем, на общината, къде да бъдат насочени средства. Това е добре. И до тук почваме да буксуваме. Сега съм участвал на повечето, казвам мое мнение, нали? Значи всичко е добре. Долу горе оформи се някаква стратегия, набелязват се мероприятия, всичко се работи и в един момент, когато известно време чувам, нямам приоритет от държавата, буксува проекта, общината финансира, дали сумите пари, отворено общество финансира и отворено общество дава пари и почват да буксуват. Те са на крайна точка да внесат стратегията и да се започне работа. Защото 1,6 милиона евро в една община не са малко пари. Някакви поети ангажименти. Държавата има сключен договор. Има поет ангажимент. Някой си експерт от година и половина няма възможност да разгледа ни документи. Направо не може да се го обясня. Той за 12 месеца не можа да ги тия документи. Ако няма да го прави, да го прекрати, да не ги лъжи. Не може ли държавата да забави пращане с 2 години? Аз се чуя какво трябва да се направи това. Дали той като координатор и той като технически асистент, дали да се напишат някакво писмо, да дадат министъра, да направят някакви срещи или някой ресорен или било. Значи, смятайте, ще провалят проекти не само на нас, значи аз ходих тогава с тях в Нови пазар, същото положение. Как става тази работа? Значи, като поема ангажимент в държавата, трябва да си върши. Значи, ето и работното място. Значи, тук имахме 9 ванцика, такива машини. И от другата страна
Обаче работата понамаля, поступиха се по някои и сега искаме да кандидатстваме там за един проект за изкупуване на машини. И ще видим какво ще стане. Значи имаме какво изкарани ISO 9001 за фабриката, която сме изкарали. Виждам документацията. Пак на дърводелския цех. Просто максимално не може да се прави качество с тези машини. Защото, примерно, някои дърва са по-тънки, обаче някои са по-дебели и просто на ръка не могат да се изкарат максимално качество. И зато и не сме конкурентно способни на по-големи фирми. Затова искате кандидатствате да си купите нови машини? За нови машини, за нова техника. Казахте, че в момента имате около 25 работника. Ако вземете тази техника, ако си купите нова, колко работника ще назначите? Ами, поне още толкова си има вероятност да се назначи. И се надяваме на това. Сега, не се знае следващата година какво може да стане. Човек не може да я предвиди. Отказваме, защото просто капацитета не е толкова с тия машини. С тия машини, с тия работници, максимум 6 камиона може да се изнасят. Значи, или трябва да правим 2 смени, да се работи на 2 смени. Примерно, риска на 2 смени, примерно ако се чупи едната машина, докато се направи на втората смяна, да се работи с тази машина.